Община Малко Търново предостави на комплексния онкологичен център в Бургас чисто нова линейка. Превозното средство ще бъде на разположение на болничното заведение, докато трае извънредното положение. Тя е изключително необходима за онкологичния център, тъй като старата линейка е повредена. Добрата новина бе съобщена на редовния брифинг на кризисния щаб за борба с коронавируса. Кметът на Странджанската община Илиян Нянчев е категоричен, че жителите на Малко Търново няма да бъдат ощетени, тъй като населеното място разполага с достатъчно медицински автомобили. Автомобилът е закупен от община Малко Търново с европейски средства по програма Медицински център. И в по-голямата си част в момента автомобилът стои в гаражата на 8800 км. Абсолютно нов. Изключително необходима придобивка на нашия комплексен онкологичен център. Благодаря ви на вас лично, на жителите на община Малко Търново. По време на брифинга стана ясно още, че в Бургас вече има един оздравял от коронавирусна инфекция. Пациентът е бил изписан от инфекциозното отделение на УМБАЛ след две отрицателни проби за наличие на вируса. Общо заболелите остават 14. Трима от тях продължават лечението си в болница, но са в добро състояние. Всички други се лекуват в дома. От онзи ден, от петък, има заповед на министъра, според която тези, които преболедуват в дома и са доказани с COVID-инфекция, провеждат домашно лечение, ако състоянието им позволява, т.е. Не се утежни, 28 дена остават на лечение в дома. Предстои пълна дезинфекция на църквите в Бургас. От днес стартира и кампания за раздаване на безплатни маски пред хипермаркетите.